Titan Machinery България представи трактори Case IH и земеделска техника Вадерщат на полева презентация пред фермери край Айтос. Демонстрацията на машините се проведе в землището на фирма Съединение 02, която стопанисва около 30 000 декара земеделски земи. Пред земеделските производители бе показана почва обработка с търнични култиватори Вадерщат Top-Down 7 метров и 3 метров модел. Машините бяха агрегитирани съответно към гумено-верижен трактор Case IH Quatrac 600 и новият Case IH Magnum 280 Efficient Power. Пред събралите се фермери, изпълнителният директор на Titan Machinery България Диляна Иванова заяви, че демонстрираната техника е от най-високо световно ниво и е с доказана висока производителност и ниски експлоатационни разходи при работа в едрите земеделски стопанства. В рамките на събитието бе показана и новата 4-метрова сеялка Вадерщат Rapid RD 400S, която бе агрегитирана с новия модел трактор Case IH Puma 230 CVX. По време на презентацията бе осъществен тест, при който 7-метровия култиватор Вадерщат Top-Down бе агрегатиран първоначално към трактор John Deere 9630T с гумени вариги, след което култиватора бе прикачен на Case IH Quatrac 600. Резултатите от теста показаха, че качеството на почвообработката е еднакво добро, но при работа с трактор Case обработеното разстояние бе с близо 40 секунди по-бързо, а оператора на машината заяви, че верижният Quatrac му е доставил по-голям комфорт в кабината. След полевата презентация, гостите на събитието се събраха на обяд, организиран от фирма Titan Machinery, където имаха възможността да споделят своите нужди от модернизиране на земеделската техника, както и своите впечатления от започналата вече жътва на ечемика от новата реколта.